Ако почувстваш, че си никой и нямаш никакъв проблем и няма никога да спира ден след ден, ден след ден, ден след ден, повярвай ми. Ти ще пътуваш без да питаш, без да разбираш накъде, но няма никога да стигне ден след ден, ден след ден, повярвай ми. Ден след ден, ден след ден, ден след ден, повярвай ми. И няма вече да разчиташ на никого около теб, защото знаеш, че си ден, ден след ден, ден след ден, повярвай ми. Ден след ден, ден след ден, ден след ден, повярвай ми. Знаете малко назад да става. Бяхте всички на концерт нещо и чухте, че те от тези тревоги песни. Песента се казва, че ти и аз, ако не се лъжа. И назад сега една от най-добрите български рок групи, които да се нарича Щурци. Ти и аз. Имаше една песен на Stranglers, 5 Minutes. Сега ще си спомня какво беше.
Аз търся дупка, където да намерят тъмнината. Аз търся място, където да сложа леглото си. И ако ти, човек, не закачаш, аз мога да изгубя разсудъка си. 5 минути и ти почти ще бъдеш там. 5 минути и ти почти ще бъдеш мъртъв. Нещо такова беше. На другите. Смятам, всички са нормално облечени, стресани, прилични. Говоря. Идеологията се изразява с песента, с музиката. Няма писан устав, няма... Добре, кажи. Няма никаква теория. Даже един от техните девизи е долу теорията. Какво беше, бе? Долу теорията брои се само това, което си преживял. Аз лично мразя всякакъв вид организация. Било за мир, било за война, щом организация. То поначало пънк е нещо, което е антиорганизация. И не трябва изобщо да се тълкува като някаква организация. Аз от край време мразя всякакви, още от малък. Някакви рамки, в които да ме вкарат. Да. Добре, Това просто ми даде някаква форма. някаква форма да изразиш себе си, така ли? Да. Да изразиш Да. себе си. В него се Напротив, нищо крие. лошо не правиме. Просто винаги мисля, че правиме нещо лошо и че ще сме нещо. Точно това е лошото. Точно това е лошото, верно, че винаги мислят хората, че правиме нещо лошо. Напротив, няма такова нещо. Въобще няма такова нещо. Те съдят по облеклото, а не трябва да се съди по облеклото. А по какво трябва да се съди? Трябва да човек? се съди по човека за неговите способности, за възможностите му, за... Вие лично считате ли, че сте проявили своите възможности извън облеклото, извън начина на обличане? Аз съм си появил възможностите в различни насоки. Аз се занимавам с скулптура. Така. В друга насока? В друга насока и в музиката се занимавам, свира на пиано. Да. В най-различни насоки. Вие считате ли, че сте имали възможност до сега да се изявите извън вашето участие в пънк движението? Да, имам съм възможност. Къде, например? В какво отношение? Балета, например. Преди момичета. Да, да са интересни. Просто, защото виждат, че и по този начин си оригинален, интересен и по този начин по-лесно се свалят гаджета. Убеден си. Убеден съм, защото съм завършил средно образование с пълно 6. С пълно 6. Не баш, пълно с 5 и нещо. Добре, какви са ти намеренията? Как си представяш това бъдеще? в което имаш Сега място и ти? отивам в казармата аз и след това си завърша нещо или инженер ще стана, или... Имаш ли представа за своето бъдеще лично? Какво ще стане с теб? Много бегла. Просто Не няма обичам обичате. нищо да се тълкува и нищо да се анализира. Добре, тогава все пак човек нещо трябва да мисли, ако не анализира. Първо чувства, после мисли. Едно чувство е твърде трудно да се облече в мисли, а една мисъл е твърде трудно да се облече с думи. Най-основната пречка в живота ми това са били възрастните. Твоите родители или изобщо възрастното Изобщо поколение? Възрастното поколение. Защо мислиш, че не те разбират? Разбира се. Не желаят да ме разбират. Не желаят да те разбират. Не само, че не разбират, но и не желаят. Зависи от родителите. Моите родители са много разбираеми, много ме разбират. И аз ги разбирам напълно. Добре, а направил ли си опит да влезеш в действителен диалог във връзка с тях? Да им обясниш? Излишно е, няма полза. Според мен трябва да има повече развлечения за младите. Какви развлечения, например? Примерно повече дискотеки да има и то по-достъпни за младежта. Защото в София няма много дискотеки, то повечето са скъпи. Продължават да си ни гонят пак, но не е като преди, защото преди ни мислиха за терористи. Предполагам, че са разбрали, че не сме неофашисти, както ни мислиха тогава, но пак продължават да ни... А вие действително ли нямате нищо общо с неофашизма? Разбира се. Нищо, абсолютно нищо. Нищо общо. А какво мислите за фашизма изобщо? Мразим. Гадно е. Гадно е, това е гадно. Разбира се. Ужасно гадно. Но това си е нещо естествено, защото от край време си го е имало. Още откакто има човешка история, винаги. Какво е имало? Агресия и насилие ли? И това да, но винаги това, което е по-различно,
се преследвало. Както някои колекционират, да речем, най-различни марки, филатели и значки, ни нашето хоби е да слушаме хеви метал, да ходим както... Въобще тази музика е музика на морища и смятам, че не трябва въобще да се забранява от властта. Смятам даже музика на морище. Метална музика, която слушат всички, дори на концерта на щурците, на други такива малко по-групи, които малко се доближават до хеви метала. Дори ако някой нали, нещо стане, ако пляска, вика, дори те го прибират, изкарат го навънка. Поне тия Юрай Хип, да кажем, Лед Цепелин, те са разсъдили речено. И искам да ни допълня, например, за този знак, знака на мира, те не гонят и не ги късат направо Това е от знак на стрик. разоръжаването, това означава пушки при колене. Това означава... Дори за тези знаци те не гонят. Не е ясно защо. И набият. Те въобще не са осведомени за това движение, въобще не знаят какво представлява това движение. Смятам, че тези хора трябва първо да се осведомят и после да нагонят. Смешни стават самите. Те просто И въобще не могат да разбера с какво право те ще нагонят, че набият, че напостригват. Това не мога да се обясня само. Значи самите себе си Например, Съмруци с ретици, с палки. Даже имаше един случай, наш общ приятел тук, който направо го посениха с гумени палки. Целият беше в мехури, така, в мехури от палките. И въобще това е бой на малолетни. Обикалят по къщите, събират плакати с плакати на състави, обикалят по къщите и ги обират. За тези плакати са давали пари. Те не мислят ли? Те просто прибират собственост на човек. Когато ме прибраха в това беше, не мога да ви кажа точно. Не взеха на нея. 3 санджирчета. Продават ги по магазините, аз съм си ги купил и накрая ще ми ги вземат. Де на къде? Въобще не иска да сложим нашивки по себе си, например на любимия състав, като сложим нашивки, идват без да задават въпроси, направо фаща нашивката, дърпа, къса, въобще не го интересува, че якито може да се скъса. Арогантно се държат с нас. Въобще какъв е смисъл, нали, все пак сме младежи, нали, цвета на нацията, така да се каже. Въобще